Здравейте, аз съм Сюлейман Кордов, Чичо Манчо. Правя това видео с цел да обясня най-просто и най-елементарно как се полага микроцимент дюра и как да го разбъркаме, така че да нямаме фира, да имаме точно количество за точно определена стена под таван. Първото нещо, което трябва да направим, е да измериме квадратурата на стената, която искаме да обработим с микроцимент. За целта ни е необходимо просто ширина и височина. Измерваме ширината, измерваме височината и смятаме обща квадратура. По тази обща квадратура вече трябва да изчислиме какво количество ни е необходимо микроцимент. Целта за това нещо е да не похабяваме излишно материала. Така, за целта какво ни е необходимо? Първо, трябва ни голям кантар, с който мериме сухата част. Това кантарче в момента няма да ни трябва, но ще ни трябва после за лака, който пак да си измериме точно количество. Това малко златарско кантарче везничка, с която мериме пигмента. Там трябва да е абсолютно точно всичко до милиграм. Имаме отцветители, в случая кафяво, жълто и черно. Това ще ползваме днеска. Тефтерче, с което да си записваме. Измерили сме квадратурата на стената, която ще работим. Необходимото количество материал е 2 кг на квадратен метър при технология фреско. Това значи мокро в мокро. Двете ръце ги правиме на един път ги правим. Полагаме първата ръка, после полагаме и втората, после това са 20-30 минути, полагаме и втората ръка. Лъжичка си имам аз да слагам пигмента, една празна кофичка. Тази бъркалка я ползвам в самото начало да разбия пигмента с течната част, която е. Тази вече я използваме за миксирането на цялата смес. Можем да пристъпим към забъркване на материала. Това ни е каталога, предоставен от Конкрета за микроцимента. В случая трябва тази стена, която искаме да работим, е в цвят C3. Това ни е монстрата. Цвят C3 търсим, ето го. За C3 ни е необходим черен пигмент 2,7 грама на килограм и кафяв пигмент 2,7 грама на килограм. Суха смес за 6,5 квадрата ни трябват по 2 кг на квадрат. Трябват ни общо 13 кг. Под тия 13 кг почваме да смятаме течността. 13 кг по 0,220. 220 мл течност ни трябва за 1 кг суха смес. Общо ни трябват 2,86 кг. Черен пигмент. Така, имаме 13 кг казахме по 2,7 грама на килограм. Значи общо ни трябва 35 грама и 1 мг черен. Кафявото е същото. Това са ни необходимите пропорции, за да разбъркаме точния цвят, който иска клиент. Пристъпваме към бъркането на материала. Така, изчислили сме всичко. Включваме кантарчето. Кофата всичко ни е на 0. Така, първо, какво трябва да направим? Първо разбъркваме течността. Хубаво трябва да се разбърка. И трябва да отсипиме 2,86 кг. Ето, 2,860. Към течната част сега ще добавим и пигментите. Кантарчето трябва да ви е в идеално равна позиция при самото му включване. Зануляваме. Пристъпваме към черен пигмент. 35,1 грама. 35,12. Толкова, нали?
Не е фатално. И сипваме в течността. Мерим си същото количество кафяво. Да, 3, 5 и 1. Сипали сме пигмента. Ще направим леки такива движения, да може да влезе навътре пигмента. И ще го пребъркаме малко с малката бъркалка. Така, разбъркахме го. Трябва да си измия бъркалката. Сега трябва да сложим сухата част вече. Ще занулиме кантарчето. Трябва да добавим 13 кг суха част. Тук няма да има толкова, но ще отворим и друга кофа. Точно 13 кг. И остана да го доразбъркаме. Ето тук ще го разбъркаме на... Почваме на ниски обороти. Важно е да кажа, че трябва доста хубаво да се разбърка, за да може самия пигмент да се разтвори хубаво. Някой път остава от самия пигмент точки, които не са много приятни. Затова препоръчвам доста интензивно бъркане, като хубаво е така да се изчака 5-10 минутки, после пак да се разбърка. Правилната консистенция е това. Почваме да нанасяме, като почваме от ляво надясно. Стараем се да завършваме към готовото. Така се получават по-хубави маски. И се абстрахираме от това, че сме били шпакловчици. Трябва да има хаотични кръгови, леви и десни движения. Важно е да кажа, че задължително към готовото трябва да имаме тиксо, за да може да отсечеме хубав, прав и приятен ръб, особено когато е двуцветно. И при двуцветно и едноцветно задължително трябва да отсичаме стените с тиксо.
тънък слой. Не напластяваме много. Положили сме първата ръка и веднага трябва да пристъпим към втора. Кога се пристъпва към втора? Когато сложим така ръката, не трябва да цапа. Усещаме влажно, но не цапа. Ето, слагаме. В момента основата е подходяща за втора ръка. Правим втора ръка и завършваме стената. Като също нещо много важно, тиксото, което сме сложили, трябва да се махне веднага, след като приключим с стената. Махаме задължително тиксото. Защо? Защото утре, ако решим да го махаме и като засъхне ръбчето, става доста трудно да го махнем, почва да се къса и ще ни отнеме изключително доста време, за да го махнем. Затова препоръчвам махане веднага. Тези странички ще ги направим утре, защото сега няма как. Това е прясно. Утре трябва да му сложим тиксо и за да ги завършим. Много е важно след приключване на работа да си измием хубаво инструмента, защото това нещо засъхне ли, просто трябва да го хвърлиме. Няма чистене. Много здрав продукт и затова трябва да се измие на време. Може да си закупите микроцимент от сайта microcement.bg, като също ако имате допълнителни въпроси, ще има контактна форма, където може да ги задавате, има кой да ви обърне внимание, да ви обясни и така. Има няколко марки микроцимент, които се предлагат в самия сайт, така че влизате microcement.bg. Едно палче за видеото също. Благодаря много!